Здравейте, вие сте с Криптознание. Днес ще разгледаме различни валути, като някои от тях са ваши предложения. Ако искате да видите някоя валута и в следващото видео, напишете я в коментарите. Започваме с Zcash или накратко ZEC. Избрах ZEC за начало на този клип, защото чарта ми изглежда доста булиш. Нека разгледаме. Виждаме, че тук имаме няколко месеца, дори бих казал година, акумулация. И то доста спокойна и равномерна акумулация. А тук имаме доста по-волатилна и агресивна акумулация. Докато биткоина падаше тези дни, ние забелязахме, че Zcash скочи с 100% и се задържа на едно много добро ниво, от което се очаква да отскочи и да потърси сметка от следващия резистанс, който ще е горе-долу около $50. Нека разгледаме сега чарта и с един индикатор, който сме сложили, Enchance Ichimoku Cloud. Ето виждаме, че чарта, че графата в момента се намира в клауда, в облака и отскача от този резистанс, този трендлайн, който е от 22 август, горе-долу респектиран, както е респектиран и тук 24 март, но ето, че тук този резистанс вече сякаш става съпорт, имаме някакъв баунс и за сметка на това този баунс се намира в клауда, а не е реджекнат както тук, да кажем да е баунснал тук и да е реджекнат от клауда, нали? Тук има много по-добър сценарий, много булиш сценарий. Тук отскачаме от клауда в клауда и се допираме до горната страна на облака и се очаква този тренлайн да ни помогне да пробием облака, да дойдем на този резистанс тук, който според мен ще бъде пробит доста лесно. Може би един лек пулбек, да баунснем от 32 и вече тръгваме да търсим сметка на $50 тук горе. Като цяло това е вариант. Доста булиш е чарта. Може сами да забележите, че докато другите валути падат, Zcash е доста стабилен и даже е с... Нека фанем от тук, да не е точно от уика, а да фанем от тук. Както виждате е направил почти 100% up. Също така, ако зум аутнем, може да видим, че тук също имаме един доста добре респектиран тренлайн. И затова сме сложили тук тази излитаща ракета, защото реално ако дойдем и изтестваме тук тези нива и баунснем, видях наскоро няколко спекуланта, които дори казват, че Zcash щял да стигне до $3000. Което не е невъзможно, но мисля, че е далече от нас все още тази цена. Продължаваме с Rose или Oasis Network. Това е privacy токен, който наскоро направи партнершип с Google. Избрах него, защото е доста популярен privacy токен и в момента, ако не се лъжа, е на второ място в класацията на privacy токените. Правим бърза проверка и виждаме, че Zcash го е минал наскоро с около 30-40 милиона в market cap. Но Rose държеше доста време второто място в класацията privacy токени. И това потвърждава нашата булиш теза за Zcash. Връщаме се към чарта. Споделям с вас, че чарта го гледам за втори или трети път. Нямам никакви индикатори, не съм чертал нищо, не съм гледал нива и прочее, защото целият чарт го има в CoinPaprika. В момента се намерям в CoinPaprika.
Тук може да намерите много хубави чартове за някои от вашите валути, които, нали, много по-пълни чартове, които не може да намерите в TradingView. А в CoinPaprika, ако дойдете, написвате името на токена, който искате и тук отдолу в Technical Analysis натискате бутона и ще ви отвори графата. Виждаме доста булиш моментум тук, но продавачите са надделели тук на 59 цента. Между другото да спомена, че този токен е с 10 милиарда supply. В момента има около 6 милиарда и 700 милиона свободни токени на пазара, което не го прави много булиш. И тази цена тук от 60 цента е била голям подарък за всички, които са продали в този диапазон. Браво, дори тук, нали, доста добра цена за продажба, ако сте купили по-надолу. Виждаме тук този тренлайн, респектиран от всякъде. Само да си пуснем логаритмика. Така. Ето го тренлайна, който е бил нарушен. Потвърждава. Up. Бум, тук пада, тества го, reject и падаме. Стигаме до началните позиции. Надрасках много, само ще върна. Така, началните позиции. Тук едното ниво на 5 цента, плюс-минус. Какво виждаме на 5 цента? Тук баунсва, тук се връща, чупи и слиза под него, нов time low правим, тук правим нов low. Малка акумулация, пъмпим и изтестваме тук това ниво. Добре, тук що намерихме друго важно ниво за нас. Както виждаме, това ниво е било и респектирано тук. Чупи се и пада. Така, тук се опитваме да го задържим, но сме реджекнати и падаме и виждаме, че следващото ниво, което е в наш интерес, е около 6,6. И така набързо намерихме няколко важни нива на daily. За съжаление в CoinMarketCap няма monthly фреймове, но има weekly time frame. Затова ще бутнем weekly time frame да видим какво се случва на weekly-то. И горе-долу тези нива, които сме сложили, виждаме, че графата ги е респектирала доста добре. Така. Това ниво е ясно, няма нужда даже да слагам. Айде ще сложим на 3 нещо. Така. Доста supply от този токен. Тук не ми харесва как прави едно такова, все едно е дъно, но всъщност е, може би ако извърта графата, изглежда доста булиш, нали? Да, за съжаление, обаче тук кендъла няма да е зелена, ще е червен. Да. Какво да кажа, ако биткоина изпомпи здравата, може би ще намерим някакъв съпорт тук и ще пъмпнем и ще видим нещо около 22 цента по-скоро. Но до тогава с този supply из partnership от Google, нали, защото искам да разберете нещо, че в Google няма никакво privacy. Смисъл, Google е един от най-големите Big Brother в света, създава някога. Те следят и виждат всичко и изведнъж partnership правят с privacy токен, нали? Това ви говори колко privacy има в Oasis. Но няма нищо лошо да направите някой лев от токена. Все пак да използвате хайпа, че, нали, има партнершип с Google. Естествено, че ще изпомпим доста.
Мисля, че тук горе-долу беше анонснат партнершипа и токена си е баунснал и си е направил 300-400% горе-долу, 360% горе-долу. Добре, не е зле. 3 хикс и половина, но след това бум-бум-бум всичко заминава на кино. Така, какво искаме да видим? Баунс от тук. Искаме да видим баунс около 5 цента. Ако не баунсим от 5 цента, трети път да тестваме този съпорт означава, че отиваме надолу към 1 цент. Даже токените с 10 милиарда supply, каквото и да правят, почти винаги падат под 1 цент, така че под 1 цент може да го видим този Oasis. Стига, нали, биткоина да не изпомпи супер здравата и да дръпне целия пазар с него. Но органично, както видяхте преди малко, Zcash доста силен токен, явно там наистина има интерес, няма толкова много продавачи. При Zcash видяхме, дори мога да върна графата в момента, при Zcash видяхме една година органичен accumulation. Все пак това е динозавърски токен. Zcash е на пуснат е 2015-16. Това са 8 години до днешна дата. Така че виждаме колко сила има в него в момента, за разлика от Розето. Ако може да купите под тези нива, под 3 цента, long term бих казал, че ще бъдете на профит. Long term, нали? Но short term не виждам сила в токена все още. Освен, нали, ако не баунсне от 5 цента горе-долу. Времето ще ни покаже. Токените с много supply са така. Продължаваме напред. И така, връщаме се в TradingView и отваряме един любимец на всички. Това е Cardano ADA, момчета. Това е ADA, само където ADA ма отива в ADA, т.е. надолу. Това тук го чертахме преди една година. Тези нива, които сме ги оградили тук в червено, ги оградихме преди една година. Може да намерите клипа някъде в канала, точно в кой клип не знам, но мисля, че е преглед на пазара от април 2023, не съм сигурен. Но със сигурност това е от преди една година. Нивата са си сложени, нивата са си респектирани от тогава. Не съм пипал нищо, всичко седи така от преди една година. Това тук е доста интересно, може би един ден. Както разгледахме преди малко в Oasis, така виждаме и тук така едно леко заоблене надолу. Нали, ако обърнем графата, е доста булиш. Нали, няма нищо общо с Zcash или пък примерно с Aave. Искате ли да видим само Aave, да ви покажа за какво става на въпрос? Тук доста нива съм чертал. Само да ги махна. Оп. Вижте разликата. Aave. Все едно съм обърнал ADA надолу, но всъщност това е булиш. Това е разликата между булиш и bearish токените, момчета. Нали? Да, ясно. Се знае. Бих изчакал, може би баунс от 21, но като цяло между 7 и 12 цента е място, където ако ме пита някой, искаш да вземеш ADA, Cardano, аз отворя графата, видя, че е между 7 и 11, направя си някакъв лек анализ и казвам, окей, си купя, защото смятам, че ще има баунс с около 1-2 хикс. Мисля, че това, което ще кажа за Cardano, го казах за Oasis, така че ако сте следили нали,
преди малко казах за Oasis. Мисля, че може да го имплементираме и за Cardano. Нивата са начертани, може да ги видите. Продължаваме напред. Така реших да продължим с Aave, понеже преди малко го дадохме за пример. Тук това съм го чертал много отдавна, 2021, 2022, нещо подобно, тук на тези върхове. Но миналата година, ако не се лъжа, в клипа пред на пазара от април 2023, ние разглеждахме Aave графата, но коя графа беше? Ето я в Binance, ето тази. Това същото, непроменяно, може да го видите в клипа от преди една година. Ето това сме го чертали преди една година в клипа Прелет на пазара. И в някои от другите клипове там може да си го намерите, ако някой иска да види. Спомням си, че в него говорихме как е доста булиш и доста стабилен този токен. И това, което виждаме една година по-късно е, че той реално е на по-висока цена от тогава, което е супер. Само да си намерим важните нива, да видим скоро ли ще излитаме или отново ще се спускаме надолу. Само да изчистя малко. Така, доста булиш. Доста булиш. Както виждате, това движение, предното голямо тръгва от тук. Спираме на $600, след това се връщаме, падаме под него, акумулацийка, цак, тест. Тук много хубави кендълчета се формират. И ако биткоина продължава да е така по-бавен, да не дъмпи рязко, Aave като доста интересен токен или токен с доста интерес към него, както виждаме, той не е спрял да расте тук последната една година, за разлика от много други токени. Виждаме доста булиш бъдеще за него. Доста булиш. Дори преди година и половина сте вкарали парите в него, вие до сега нямаше да сте назад, да, щяхте да сте напред. Което си е вау. Наистина доста силен токен. Както и преди една година казахме същото, доста силен токен, много силен. Един от най-силните. Супер. Тук това ниво 75, много важно. Не трябва да падаме под него. След това търсим нагоре. Около 260 е следващото и 260, ако го вземем, мисля, че нямаме спирка до сега, докъдето решат продавачите, така да го кажем. Да. Силен токен, много важно ниво е задържано. Бансваме от него в момента. Няма големи сътресения, въпреки че пазара надолу, нагоре, някои токени са мъртви вече, а той е стабилен, седи и даже върви нагоре. Thumbs up за Aave. Продължаваме напред. Връщам се към Aave само за няколко секунди. Вече бях тръгнал да правя клипчето за следващия токен, но реших да пусна индикатора Ichimoku Enchanted индикатора на Aave, за да видя какво се случва и е доста интересно. Реших да ви го покажа.
Както виждате тук един от moving average-ите пада под клауда и естествено влизаме в bearish тренд, но както виждате тук той минава тази синята черта, минава вече над, ще излиза вече над клауда. Тук тези двете също се пресичат, стават в булиш формация. Ако зумнем малко, може да видим как тук пробиваме, отскачаме тук един път, втори път респектираме клауда, трети път. Тук имаме малко агресивни, доста агресивни движения от около 20-30%. Тук имаме едно от 40% горе-долу. И излизаме над клауда, тук още едно агресивно движение. Виж сега какъв кендъл, тук мисля, че доста мечки са затрапени. И в момента отскачаме от клауда, докато единия moving average излиза на bullish формация. Аз мисля, че този модел, който се принти в момента за AV е доста bullish. Доста bullish модел. Предния път, когато това се е случило, сме били горе-долу в този диапазон. И след това виждате от $1 стигаме до 700. Нали, едва ли ще изпринтим толкова проценти и сега, но от 100 до 1000 и нещо възможно. Не казвам, но е възможно. Доста bullish токен. Продължаваме напред вече наистина с следващия токен. Така. Тук рискувам да понеса много хейт, но отварям линк. Това е линк, момчета и момичета. Не ми е един от любимите токени. Някак си не ми допада този токен. Не го харесвам. Не знам защо. Може би защото не съм го фал на 20 цента, че да го продавам на 40. Не знам. Или може би защото има доста supply и е време за доста дълга корекция от негова страна. Може и това да е филма, но не ме кефи. Това, което виждате в момента нарисувано и тази линийка тук, която също е начертана преди една година. Всичко е нарисувано и начертано преди една година. Това искам да кажа. Пак мисля, че в онзи клип, за който ви казвам, от 2023 пролет на пазара, април месец. Нищо не се е променило. Тогава казахме, че от тук ще падаме надолу, но намерихме някакъв съпорт тук. Биткоин почна да пъмпи от 20 и няколко к нагоре. И както виждате, линка от 7 е стигнал до 22. Аз ако не се лъжа, казахме, че ще стигнем горе-долу до $15. Възможно да стигнем до $15 и да падаме надолу. Нали, линка показва, че една идея по-силно от това, което мисля аз преди една година. И е изпомпил до 22.3. Нали, от 15 до 23 $7 разлика. Не е зле, Браулинг. Но ето, че линка е респектирал нивото ми доста добре тук преди 2 седмици и се надявам да не съм прав, да не слезем тук долу на 2, но по принцип на 40-50 цента е най-добре да видим линк, защото този ретест на тези нива ще е доста хелти за нови върхове. Не, че и тук няма да е булиш, ако баунснем, но винаги е най-хубаво да се тестват всички нива надолу, преди да продължим да разкрием нови върхове, за който и да е токен. Така, ако пуснем клауда, да видим какво ни показва клауда на weekly. Има разлика между weekly, daily и monthly. Когато използваме този индикатор, в момента гледаме weekly-то и виждаме, че сме на ръба, излязли от клауда. Може ли да баунсне тук? Може. Може ли да стане като AVE и да баунсне и да тръгне към 35-6? Може.
Заоблило ли се така хубаво, както Cardano и Rosetta, заоблило се. Не ми изглежда на булиш. Тук респектираме тия moving average, доста добре сме ги респектирали и те даже са се пресекли към bearish формацийка, както тук виждаме, лилавото отгоре, лилавото е пресякло отгоре, bearish. Сега колко ще е bearish, за колко дълго не знам. Link има доста голяма фен база и е възможно с всеобщи усилия те да изпомпят цената, но все пак пазара трябва да им помогне. И горе-долу 7,45 е нивото за Link, което трябва да се наблюдава с 4 очи, защото ако бъде счупено това ниво, отиваме там, където сме предрекли преди една година, около 2,20. Ще боднем и на линейка тук да има и след това отиваме на тези хелти нива от 40-50 цента. Да скрием облачето бяло. Така. Да поизчистим малко, оставяме го така, както го бяхме начертали преди една година. И оставяме времето да ни покаже, но наистина искаме да видим баунс от тук. Ако не видим баунс от тук, лошо. Лошо. Я да разгледаме на мънтли само за секунда. Оп, и тук може да намерим нещо. Така го оставяме за сега. Се надяваме, че грешим. Дали така? Link Marines. Продължаваме напред. Така, продължаваме с FRAME5. FRAME5 е гейминг токен на Tamagotchi подобна игра, която е построена върху BaseChain. BaseChain е нетворка, направен от Coinbase. Те нямат собствен токен, имам пред BaseChain, нямат собствен токен, както Binance Chain има BNB, както Solana Network има Sol и така нататък, Polygon имат Matic и така нататък. Те нямат собствен токен, което е доста похвално, не искат да точат пари от хората, които използват техния чейн, те достатъчно точат пари от Coinbase платформата, която е една от най-скъпите платформи, най-много такси има там. Coinbase ви къртят с по 8-10 лева на слаб, на трейд, защото са го направили. Всичко да е супер лесно, като влезете в Coinbase с едно натискане на бутона, да обменяте токени, да ги продавате, да си ги пращате към банковите сметки после парите, но за сметка на големи такси. Затова е ревенюто на Coinbase, т.е. техния профит, тяхната печалба всяка година е доста стабилен. Милиони, милиарди, така няма да навлизам в цифри, не ги знам с точност, но яко къртят с такси в Coinbase. И бих ползвал Coinbase, така да го кажа. BaseChain. В момента BaseChain е най-вървежния чейн. Хората от BNB, от Solana, от Matic, така нататък, всичко са мести на BaseChain. All-time high на транзакции почти всеки ден. Бриджовете се пръскат, всеки бриджва пари в BaseChain. От всякъде от USDC токени влизат постоянно, долари влизат постоянно в BaseChain. Постоянно статистиките са на all-time high, нови рекорди чупят. Брутален чейн. Това е следващия Sol, така да го кажем.
И това се дължи на ефтини транзакции, тук да направите swap, да пратите токени и така нататък. Ви взима по 1 цент, може и по-малко. Всичко е супер бързо, не забива както Solana. Solana сигурно 10 пъти вече чейн е спирал, не може да се използва. Връщаме се към токена, FramePad Gaming токен, прилича на Tamagotchi, гледате си едно животно, може да си го минтвате, може да си игра от телефон, от компютър, може да стейквате токените да ви дава, биете се срещу други играчи, които също имат Tamagotchi-та, печелите токени при всяка битка, трябва да си купувате FramePad и да го изгаряте за храна за Tamagotchi-то, да чистите на Tamagotchi-то и така нататък. Доста интересна, добре направена, икономиката е супер добре направена, наградите или rewards за играчите са направени така, че да бенефитват играчите, не деловете или създателите на играта да печелят, а играчите да печелят. Колко повече играят, толкова повече печелите. Икономиката е динамична, тя се променя, не е фиксирана, което дава възможност всичко да е доста хелти, доста здравословно за играта и да не попадне в една спирала на смъртта и да каже един ден, ами тя играта се е абюзва от някои играчи, новите играчи са прецакани от старите или така нататък. Не, играта е балансирана, направена е всеки като почне да има шанса да изкарва от нея някой лев като играе. Връщаме се към чарта, нека видим какви спецификации има FramePad. FramePad в момента е на 1,91 като цена, 10 милиона максимален supply, в момента има 7 милиона total, 7,3 и циркулиращ supply е 6 милиона. Доста малко циркулиращ supply, цената му от $1 бихме казали, че за игра от такъв калибър е доста ефтина, доста ефтин токен. Нека само да погледнем какво се случва на чарта. Както виждаме, бил е 1 цент токенът. След това е пъмпнал до 1,98. Акумулацика и стигаме $16. От 16 падаме на 1,8, което си е доста добра корекция. 89%. Значи, колко процент е в моята златна зона? Не съм го мерил. Максимален 98, минимален е 92,3. Да, моята златна зона може да не бъде докосната. Аз се акумулирам и в тези нива, но нали ще бъде перфектно, ако паднем тук и купим на тези нива, но може и пазара да не мине тази възможност, защото ето тук виждаме колко хубав ретест е имало на ето това ниво. Доста добър ретест, тук акумулацията под него, помпи, ретест и тръгваме нагоре към 16. Добре, добре. Така, винаги гледате откъде тръгват тези големи движения нагоре. Ето виждате това движение от 80 цента до 16 тръгва тук от ето това ниво. От 86-7 цента тръгва. Нали, означава, че може да се върнем, което е почти в средата на моята златна зона, но понеже токен е доста интересен, гейминг токените са много вървежни в крипто в момента. Този токен има хубав продукт, играта е доста добра, играта е на BaseChain, не е прямо на BNB да кажеш. Supply е доста малък и е възможно пазарът да не даде възможност да дипне тук, нали, дори и за минути, за часове, за дни. Затова я акумулирам в тези нива. Така, начертахме някои важни нива надолу, сега да видим нагоре. Ето, веднага може да видим кое е следващото ниво. Това е то. Горе-долу. Никога не е с точност, но някои стотинки разлика.
5,50, 5,49 е следващото ниво. И след това идваме на големия бро. Секунда, само на Weekly ще ми е малко по-лесно да го намерим. Ето го е на Weekly. Горе-долу. Ето тук ще сме. Бам. Значи 7,20 минем ли, отиваме към 40 така, 50 така. Както виждате, 1,30 доста добро ниво, въпреки че сякаш е ретеснато тук. Близнат, почти е близнато. И тръгна пак нагоре. Да. Нали, има шанс да не слезем тук. Има голям шанс да не слезем, но все пак винаги трябва да си имаме едно на ум. Може да го близне, може да не го близне. Във всички случаи токен в момента е ефтин за мен лично. Поради спецификите му, които казах по-рано. Доста интересен токен. Ретест на 5,50 се очаква в най-скоро време. Нямам колебания, че няма да отидем там. Със сигурност ще ретестваме тук. Кога ще не знам, но ретест ще има. И ако има и сила, ще направим едно all-time high, като минем 7 и нещо. Ами за фрейм 5 толкова. Оставяме пак времето да ни покаже. И продължаваме напред. И така, сега продължаваме с някои от вашите желания. В предния клип Boko 8.4 е пожелал да види рендър, ICP и FET в нашите видеа. Затова сега продължаваме с рендър. Отваряме рендър в CoinPaprika, защото можем да видим целият пълен чарт. Правим един много basic анализ, бърз. Цак, един трендлайн. Втори трендлайн, който е бил нарушен доста скоро. Значи рендър е доста интересен токен. Той беше пуснат преди този AI бум, преди Nvidia бума и така нататък. Ние го бяхме споменали, ако не се лъжа, в инстаграма на Криптознание, може би 2021, когато рендъра беше на 80-90 цента. Бяхме споменали за него, който нали, е повярвал в него, както ние и така нататък, си е купил. Къде сте продали? Надяваме се да сте продали горе-долу тук, защото в момента нещата не изглеждат много добре за него. Nvidia в момента падна капитализацията на Nvidia падна с няколко милиарда долара, което означава, че и тези AI Nvidia токени, които заемат компютърна и графична мощност, също ще падат. Както виждаме, този трендлайн е нарушен. Търсим следващото ниво на интерес и това е точно тук, където пресичаме. Вижте колко добре е респектирано това ниво. Бам, чупим го, падаме. Бам, тестваме го. Бам, тук го чупим, обаче този път нагоре. Оп, all time high. И сега тук какво правим? Чупим този трендлайн и къде се връщаме да изтестваме това важно ниво тук. Респектирано толкова много пъти.
принцип, колкото повече пъти е докосвано едно ниво, толкова по-слабо става то. Така че имайте си едно на ум. Много е възможно този път въпреки че това ще е първият, така да го кажем, ретест след това движение. Дали може и така да направи? Възможно, напълно възможно. Но за в момента отива надолу сякаш рендъра. И на около 2,60 е доста апетитно ниво за взимане и след това отново сме на daily, ще пуснем weekly. Все пак сме в CoinMarket, в CoinPaprika, а в CoinPaprika monthly няма. Ето ви още едно интересно ниво, което трябва да се следи. Ето го и другото. Колко е supply на рендър? Я проверим. $532 милиона. Добре, 532 милиона. С 392 циркулиращи. Добре, добре. Един от най-силните AI токени, да не кажа е най-силния в момента и в последната една година, може би това е най-силният AI токен. Или вече трябва да казвам, беше най-силният AI токен. Тук трябва кристална топка, за да кажем какво ще стане, но сякаш доста широк диапазон, но кой да ви каже? Тук някъде. Доста възможно. Нали, ако тук не баунснем, сме тук някъде. Времето само ще ни покаже. Така, продължаваме за следващия токен, който Blok84 е споделил с нас. Това ICP или интернет компютър токенът. Интернет компютър токенът е 7,60 в момента. Total supply е 521 милиона. Max supply Infinity. Доста интересно. Токеномиката прилича малко на тази на рендър. Отиваме към чарта и сме на дейли в момента. Виждаме пак това интересно заоблено движение, което видяхме в Rose, в ADA, в още едно-две в Link и така нататък. Което означава, че в момента няма сила в тези токени, а в Aave и в Zcash видяхме сила. Така отиваме на Weekly, за да намерим важните нива и виждаме, ето това е първото важно ниво. И точно тук е баунснало преди 4 седмици ICP-то. Така, следващото важно ниво е това тук. Така, нагоре да видим къде е следващото важно ниво. Тук. И горе-долу. Интересен трендлайн.
Малко пожар работа нагоре вече. Плюс-минус 43. Така, токенът е на 3-4 години. Добре. Виждал съм такава формация преди. Такъв модел да принтира токените. Вие сте го виждали. Мисля, че 80% от токените пуснати в Binance принтират един и същи модел. Ще дойде тук, ще изтества, сигурно ще го щупи, ще падне на нови дъна, ще намери дъно и вече от тук ще помпи. Но кога е, кои са нивата, никой не може да ви каже. Това пазара го определя на момента, в зависимост и биткоин къде е и като цяло пазара как се движи. Но за ICP това са нивата. За токена не мога да кажа нищо. Честно ви кажа, не знам и какво правят, но бяха много нашумели. Ето когато излязоха 2022, но дори когато ще говориха за тях, чарта само падаше. Така. Продължаваме с следващия токен и това е FET. Я да видим FET. FET се преименуваха наскоро, нали? Да, от Fetch станаха на Artificial Super Intelligence Alliance. Вау! Това ми прилича на някаква групировка от Star Wars или от Star Trek. Artificial Super Intelligence Alliance. Сигурно се бият с резистенция. Така. 2 милиарда и 600 макс. Почти всичките бройки са вече на пазара. 128 милиарда за 128 милиона за последните 24 часа. Трейдвани, отиваме на историята да видим какво се случва. Нещо интересно. Нещо интересно, че когато волюма се дига, цената пада. Тоест хората повече продават, отколкото да купуват. То се вижда. След малко ще отворим и цената. На 17 почти 300 милиона. Цената е 1,45. На 18 цената вече е 1,40. И ако са продавали на 1,45, 1,43, сега ще отворим чарта да видим какво е това ниво. Важно ли е? Binance 1,45, ами да, важно е. Това е бил предният all-time high, който е минал. Плюс-минус. Горе-долу. Така. В момента сме на weekly, търсим си нивата. Това е първото, което очите ми веднага забелязват, бодваме на линейка на него. Реално това ниво, ако бъде загубено, смърт. Не е лоша графа. Веднага забележете сетъпа. Това е multi-year, в смисъл много години е принтван този сетъп, този модел. И вижте. Булиш. Мисъл, нали, фетч, това, малко shit токен от едно време, ама сетъпа изглежда добре принтиран с годините. Може ли да бъде нарушен тук? Може. Естествено, че може. Даже натам отиват нещата. Я да си пуснем ичибокото, да видим какво се случва. Не е зле толкова. Това е weekly. Я monthly нещо ще изкара ли?
Добре, 66 цента. Вижте колко добре излиза всичко. Всичко се съчетава перфектно и ни показва, че тук е така, трябва да са дойде на 45. 46 плюс минус. Маха ми се и чимокото, или по-скоро ще дойда на Daily само да видя какво се случва. Да, на Daily реджектва всичко. Тук го е пробило, затваря се вътре в Bullish Cloud, но пада от него. Променяме се на Bearish и реджектваме. Тук близваме го, reject. Тук вече Moving Average даже се преплитат и сме яко sell. И отиваме на 66 и 45. Реално ето ни зоната, която се очаква да баунснем от нея. Пускам weekly, скривам тия цветове да не пречат. И общо взето ето го фета. Добър сетъп от някои от токените, които разглеждахме днес. Това за толкова години, този сетъп, който принтва, който принтира, начертава и така нататък. Този токен изглежда окей. Нали, докато не го щупи. Обикновено този модел, като се щупи, нали, знаете как изглеждат нещата. Мисля, че Rose беше подобен. Искате ли само да го отворим за секунда? Защо ми бъгна така? Багяса. Не иска. Няма проблеми, Rose. Ще отворим Binance. Такива сетъпи, като се щупят и виждате какво се случва после. Пау! Дали ще зум аутна, за да се види по-добре, нали, голямата картина. Надявам се да баунсне, но шанса не е голям. Даже тук клауда става червен. И ако ще баунсва, трябва да баунсва между 50 и 45 цента. Да, това е за FED. Благодаря ви, че останахте до края. Този клип беше малко по-дълъг от поредицата прелет на пазара, но надявам се, че си заслужавал. Бяхме горе-долу подробни, но също така и обрани. Нали, за да не говорим глупости и да разтягам лукуми. Последвайте ни в YouTube и в Twitter. Коментирайте отдолу каквото искате за клипа, ако искате хейтете, дайте препоръки или напишете какво искате да видите следващия път, вашите токени или някаква тема или каквото и да е. Благодаря ви, вие бяхте с Криптознание и до следващия път.